Здравейте и добре дошли в залата на Съдебен спор. А така, още малко, още маничко, нищо никой не разбира за какво говоря. Здравейте и на вас, уважаеми зрители. Ами така да е, в крайна сметка и ние водещите взимаме понякога нужда от малко така да ни подпрете. В ефира на нова телевизия започва, разбира се, какво? Съдебен спор. Аз като абсолютен полуидиот обаче, какво? Съдебен спор. Задавам си въпрос, отговарям си безмислици и така. Но вие може да очаквате именно това от мен. Здравейте, казвам се Нана Гладуиш, това е пристав Марина Цветанова. Здравейте. В разгара на зимата сте като ледена кралица в бяло. Много ви харесваме така. О, Боже, ледена кралица. Абсолютно. Да, благодаря. По-добре да съм ледена кралица, отколкото, примерно, топла селенка. Или пък спяща красавица, нали така? И да чакам някой белки мецелуне. Което може и никога да не се случи, нали? Спящата красавица според Албена е 100 годишна бабичка. Само молица, не заспивай. 100 години. Не заспивай поне следващия един час. Защото днес ще разгледаме не един, а два казуса. Ищците са мъже, които искат да разобличат бившата си и съответно настоящата си съпруга. Сега освен аз и Албена се спогледаме, тя с бившия, аз с настоящия, не сме ние спокойно. Първият ищец участва със съпругата си на 9 април 2014 година. Тогава тя разказа, че многократно е била бита и насилвана сексуално от своя съселянин. Заради случилото се опитала да се самоубие. Нека си припомним избрани моменти от това издание. Ало, 112. 112? А, кажете ми, да дойде веднага романска полиция, че тук пак става бой. Има и в Камено поле. Шуманете. С шуманете пак имаме проблем. Ейго. Сашка се обажда. Ейго. Ти се не закарвай, ти имам нищо общо с тебе. Кои бяха тези хора, които ни нападнаха? Един е сочен за изнасилвача, и неговия син. Един е изнасилвача Митко Шуманя. И брат му, и племенника му. Той дългогодишно отава, бе, братко, с моето тегло. Аз децата си не мога да гледам и семейството си не мога да гледам в това село. Това ли е Димитър Петров? Не, отзади. Димитър Петров, бихте ли казали, отговарят ли наистината твърденията на Сашка, че многократно сте изнасилвали и били през годините? Сега сте видимо успокоен след престола си в полицията. Ще коментирате ли? Изнасилвали ли сте Сашка? Колко пъти го вършиш с нея и как я изприби и ги намерих пред дума ти? Защо не удрахте колата, пък сега сте много мълчаливи? Кажете, господин Петров. Сашка, докато гледахме дори репортажа, тук те питаха от публиката един въпрос. Дали те са българи? Да. Те са българи? Да. Българи. Ти като каква се определяш? Като ромка. Като ромка? Да. И искаш да кажеш, че този българин те изнасилва? Да, многократно. От 2011 е започнало това. Колко пъти от 2011? Еми, един път се опита пред мандрата пак. Колко пъти? Па има 4-5 пъти вече. И докато вече стигнахме до самоубийство, опит за... С какво опитате се? С лекарства. Истината се оказа друга. След участието си при нас, Сашка изтърпя 4 годишна ефективна присъда лишаване от свобода, след като набеди полицай в изнасилване. Подробностите ще научим от нейният съпруг. Нека посрещнем ищеца Радко Маринов. Здравейте, Радко. Дайте да ви посрещна подобаващо. Заповядайте, настанете се удобно. Ищец Радко Маринов от село Камено поле. Завел иск срещу съпругата си. Ответната страна в спора не се явява. Представлява се от служебно назначеният адвокат Росен Рашков.
Адвокат Рашков, хайде, добре дошли. Криете се някъде. Драго ми е. Заповядайте. Ответник Сашка Маринова не се явява. Представлява се от служебен защитник, който оспорва иска. Добре дошли и на двете страни. Заварили. Драго ми е да ви видя. Радко, кажи ми, моля те, с две думи, какво се случи с тази твоя съпруга? Тя беше уж много убедителна тогава, но сега... Значи, истината е на хиляди са догадките и доводите. Да. Истината е на, защото тя манипулираше не само мен, но и прокурорите манипулираха. Вече стана ясно с нейното... Ама вие продължавате ли да сте семейство, само да попитам? Значи нямаме развод. Поисках го развода, но с мен се злеупотребява и правя подаръци само на адвокати. Не ми разрешиха развод. Как няма да ви разрешат развод? Еми, до сега за това съм... Кажете да забране и на мъжа ми! Моля? Кажете ми как става това да се забрани развод. Може ли да се забрани развод? Не, няма. Еми, отказано. Имам документ представено, че ми е отказано. И всъщност, ти и вярваше, че тя е изнасилвана. Това ли искаш да ми кажеш? Вярвах и безрезервено. И одевешка, когато видях отново филма, ми стана много тежко, знайки какво ме подлагат. Живота ми излагат на опасност. За кой пореден път ставам жертва? На опасност живота ти? Това да. Означава, че ти си получавал някакви заплахи или аз не знам за какво говориш, но ще ми значи, кажеш след малко, видно, надявам се. Има репортаж, че са ни нападнали тия същия, дето така наречен от не, изнасилвач. Добре, ще но разберем. По-късно... Ще разберем след малко още, защото ще ни разказваш. Надявам се и адвокат Рашков да помага да се ориентираме кой крив и кой прав. Уважаеми зрители, очаквам вашите въпроси и коментари на официалната страница на Съдебен спор във Фейсбук. Знаете, че Съдебен спор е изписал на български език с главни букви, по които се отличава от фалшивите страници. Там може да гласувате за една от страните по делото ищецът Радко Маринов или съпругата му Сашка Маринова, която е ответник. Но може да се свържете с нас и на редакционния ти телефон, който е 0886363444. Сега ще направим едно кратко прекъсване, след което започва и същинският съдебен процес. Здравейте отново! Продължава излъчването на съдебен спор. Ищецът Радко Маринов е завел дело срещу съпругата си, която системно му изневерявала и лежала в затвора за набедяване. Ответницата Сашка Маринова се представлява от служебно назначеният адвокат Росен Рашков, който оспорва иска. А сега е време да започне и същинският съдебен процес. Всички да станат, влиза почитаемия съдия Иван Сотиров. Добър ден, уважаема госпожо Гладиш. Уважаема публика, седнете. Откривам съдебното заседание. Започваме обемно дело. Радко Маринов против съпругата си Сашка Маринов. Господин Маринов, познавам ви от друго дело, в което бяхте рамо до рамо с жена си. Сега да. Сашка Маринова е ответник. Още ли сте в граждански брак? Да. Не сте го прекратили? Не е прекратено. Сашка не се явява. Представлява се от адвокат Росен Рашков, служебен защитник. Преди да дадем ход на делото, се налага колега Рашков да направим едни кратки уточнения. Господин Маринов, преглеждайки този огромен обем от доказателства, който сте предоставил на съда, ако мога да направя едно така кратко извлечение като доклад. Оплакването ви е, че Сашка ви изневерява, че е лъгала по отношение на изнасилвания от ваши съселени от полицаи. Поради влязла присъда, в сила присъда, имала е предходна условна присъда и с последващо осъждане е изтърпяла общо 4 години ефективно лишаване от свобода. Да. Правилно съм схванал. Вие кога разбрахте, че тя е набедявала други мъже в изнасилване? Кога разбрахте, че ви изневерявала? С по едно изречение. Значи, аз съм бил в течение на нещата и живях с не, но тя твърдеше, че се не е. За изневери говорите преди осъждането или след излизането и на свобода? Лятото на коя година? Не, аз до сега не съм се срещал
и не желая да се срещам и да я виждам повече. Тя е освободена лятото на 2021 година. Да, от тогава започна моят турмоз. От тогава нямате данни да ви изневерявала, правилно ли разбирам? Има. И то с същия полицай, което ми посягат на домовете. Съдът назначавал ли съдебно-психологична и психиатрична експертиза на Сашка Маринова по време на делата? И как не, там са? Да. Аз питам вас, вие запознат ли сте с тях? Запознат съм. Какво е според вас нейното състояние? Значи, разбира свидетел, значението на извършка. Когато е била поставена под изследване. Добре. Когато ме видяха на камерите, лекарите отвориха вратата и аз влезнах без да имам никакви спънки. Разбрах. Оставете. Това беше въпрос, който вече е обсъждан от съд. От предходни съдилища обсъжда. Адвокат Рашков, изправени сме пред иск. През иск за изневяра и за осъждане на доверителката ви за набедяване в изнасилване, нещо, което вече е обективирано в съдебен акт, в влязла в сила присъда. Първо следва да отделим и да определим за какво е иск, доколкото този... Имате ли уточняваш въпрос? Питайте. Да, всъщност... Давайте. По конкретния предмет доколкото, на доколкото трябва да е ясно какъв е точно иска ви, какво точно искате от съда. Аз не мога от да разбера. От съда искам да ми бъдат освободени домовете, което е видно от военна прокуратура, че им поискано от вътрешното убеждение да се произнесе Мездренска прокуратура и Врачанска, а те си давали отводите. Той не им такова отказал и... Да, благодаря, но аз питах друго. В тази връзка, ако искането е във връзка с влязната сила наказателна присъда, изобщо няма какво да го обсъждаме. Има правило, принцип, не би си ни забрана за двойно осъждане. Изобщо този случай не може да бъде дори наказателно преследване. Втори път не може да започне срещу лицето. Много моля, но тук става на въпрос, защото те вече си дават, има го и в интернет. Господин Маринов. И излизат със съловище, че са взели предвид да спасат семейството на... Не разбрах за какво е вашия иск, нали, ако е адвокат за... Адвокат Рашков и двете страни. Опитваме се да рамкираме, исковата молба. Опитвам се да кажа и на двете страни, че законът е разпределил доказателствената тежест. А именно вие, господин Маринов, следва да посочите извършител, да удостоверите вреди, да докажете вредоносен резултат в пряка връзка с неправомерните действия на Сашка. А вината на Сашка се предполага до доказване на противното. Това е по член 45 от Закона за задълженията и договорите. Казвам го в тия подробности и заради адвокат Рашков. Гледаме изневяра, гледаме присъда. Освобождаване на домове, сега за пръв път го чувам и това го няма записано тук. Най-малкото исковата ми молба не е насочена срещу прокуратурата в това отношение. Разбрахте ли ми и двете страни? Разбрах би, но... Какво да бъде решението? Аз не съм ясно, че... Аз го казах, че искам това да се разгледа. Ще се разгледа. За това, че ми е посегнато на двете домове. Разбрах, че това е извън исковата молба, която сте подали. И в такъв смисъл искате да бъде съдебното решение, че ви се посяга на домовете, на изневярата, на осъждането на Сашка. Да или не? Да. А сега, тъй като много малко даваме думата на колега Рашков, вие сега сте вече в пледуария. Дайте. Вид иск е недопустим, доколкото има забрана за двойно осъждане и за двойно наказателно преследване. Не би си нидем, доколкото спрямо лицето има влязла в сила наказателна присъда, за която тя е изтърпяла своето наказание. Изобщо този въпрос не може да бъде повдиган втори път. А във връзка с така предявения иск, аз така и не можах да разбера какво иска ищеца от съда, доколкото иск за изневяра би следвало да бъде наведен и изобщо разгледан в един брачен иск или при делото за развод, каквото, колкото аз разбирам, не е настоящото. А ако става дума за иск за вреда някаква, то следва ищеца да докаже
изпълняването на фактическия състав на вреда, т.е. че има изобщо действие някакво извършено. Аз не разбрах изобщо какво действие твърди той, че е извършено от съпругата му, каква вреда точно той е претърпял и каква е причинно-следствената връзка. Достатъчно. Тази връзка считам, че е абсолютно недоказани и неоснователни са исковете и следва да бъдат отхвърлени. Оттеглям се. Всички да станат. Аз се оттеглям. А? Благодаря ви. Какво се случва? Какво се случва? Аз не съм дошъл да правя шоу. Аз съм дошъл 5 години се влачех като патица и последния път, когато на 30 ноември бях изприбит като куче от полицаите, което Ела. Спокойно. Да? На мен не ми се дава думата и не се изяснява. Служи ги там да се прочитат и да се видят. Вижте, че аз съм добре, останал инвалид с тази ръка. Погледнете. Има и снимки, има и в телефона ми как ме нападат полицаите, как ми дърпат децата, след като тя си излезнала от затвора. На мен не ми се дава повод... Ти посещаваш ли я в затвора? Да. Ходил си на свиждане? Ходил защо? Съм. Защо? За да й кажа, че съм стигнал до заключение, че съм изяснил нещата от фактическата страна. Ама ти кога разбра в какви взаимоотношения е била тя с човека, за когото тя твърдеше, че я изнасилва? Значи тя твърди, че този мъж е изнасилва, а ти в последствие разбираш нещо съвсем различно, така ли? Какво сега, разбра? Сега откъде излезна тя от затвора, защото е на квартира в Роман. Кажи и ми, той си ги посещава и вече на открито влиза при нея. То ти разбра, че те са любовници. Да, ето я и дъщерята, и другата ми дъщеря, което е дръпнала и тя не е добре. И са подиграват. Кой кого е дръпнал? Бадат двете... при мен има на детето ми... Ето, погледнете. Не можем да показваме лични карти. Да, не можем. Ето ги, молите се, не може да ги показваме. Тези лични не, не ги показвайте. Не ги показвайте, противно нарушение друго. Аз съм с 8-ми клас. Но за мен звучи противозаконно действията да някой... идвал ли е при мен да искат личната карта на дъщеря ми? Как се бади лична карта... за да и се предостави на не паричките да се възползва от децата ми. Ма само да го попитам сега. Ти, посегнала кой се грижи на за децата ви в момента? Полицай... Кой се грижи за децата? Еми, аз се грижих. Изприбиват ме цяло лето. Аз не бях в нас. Идвам, викам полиция, че ми е разбит дома. Полицията идва и ме прибива. На чия страна е тази полиция? Ма чакай, точно пък женати, точно пък женати на бедли и полицай в изнасилване, заради което лежа в затвора. По същия начин така се действа от години наред. Отчаян съм. От прокуратура, съд и полиция. Живота ми отиде да го разкривам адвокат това. Адвокат Рашков, ако един човек твърди... Чакайте само на секунда, моля. Адвокат Рашков, ако един човек твърди, че е жертва на полицейско насилие, какво може да направи? Защото то не се възприема много удобно от институциите. Да отидеш и да се обявиш срещу тях, да кажеш, аз съм жертва на... Пускаш се жалба, разбира се, в прокуратурата. Имам... Разследва се детайлно случая, за да няма конфликт на интереси, когато има такова твърдение, ако има данни изобщо. Налице моля да не говорите, когато говоря аз. Това е елементарен протокол. Нали го разбирате? Че не може да говорим едновременно. Разследването се води от следовател, за да няма конфликт на интереси и разбира се, по преценка на разследващия орган, ако има действително такива данни, започва, образува се там досъдебно, води се, ако има данни и действително има доказателства достатъчно, се внася обвинение и започва наказателно дело, което приключва, разбира се, с осъдителна или оправдателна присъда. Но такова ако няма нещо явно данни, не се е случило, защото те не са събрали данни, много такива моля, данни. Много моля, представи ги, отказ да се образува досъдебно производство, дръпайки детето ми, за мен има закон и излизат със становище, че аз съм малотретирал детето си. Точно това, Сашка те обвинява, че ти злоупотребяваш със едната си дъщеря. И на нея се взима. И то по един много грозен начин. На нея се дават предвид и в какво те обвинява, че я изнасилваш или че... Не. Ами, то съм го представил да го четете, да видите в какво ме обвинява. Ма ти го кажи, моля ти се. Кажи тя в какво те обвинява. Какво правиш, дъщеря? Че демек аз съм ги бил с пръчка и съм ги ръчкал по бутовете. Ама това къде ви обвинява? В жалбите ли? В жалбите до полицията ли? Да.
Упражняването, на жалба е конституционно да може... право и то никога не може да бъде клевета. Когато човек упражнява правото си на жалба, той не цели да увреди репутацията на друг, а цели а да той упражни... жалба. Той упражнява за конституционното си право да подава жалби и сигнали. Да. Има абсолютно трайно установена практика и на Върховния на Европейския съд. Ти я не е очевидец и не мога да го докажи. И да се изкарва ти я. Тя нали за това прокуратурата вкъщи, трябва да го докаже? Нали за това имаме съдебна система? Нито се е срещала с мен, нито с детето. А сега дъщеря ти тази, за която тя, съпругата ти те обвинява, Сашка, в там, че буташ пръчка или каквото там я караш да прави, че е даже грозно да го кажа. Слушай, тя къде е сега? Ако на вас веднъж, на мен е хиляди пъти да го чувам това. Ама, че на мен ми отиде здравето, Сашка, за какво го прави според тебе това нещо? Деца, кажи ми, защо Сашка прави това? Е била. За да изкара пари ли? За паричките, че детето ми е пенсионирано, не е добре психически. Също е колко дръпнава. Пари взима за дъщеря ти? Ами 300 лева взима. Същото е дръпнава и другото ми дете, дето е с увреждане. И то е с увреждане. И Жоро Игнатов е станал свидетел, че отидохме и потърсихме. Това не истига, че е взела на детето ми, получава паричките му. Служила го и на работа в пералната. Нека да го отрече Жоро Игнатов. Ето няма лошо да се сложи на работа. Детето ми е непълнолетно и подлежи да учи. И аз се борих с зъби и ногти, да това да не се случи. Адвокат Рашков, предлагам да чуем съдебното решение. Може би това е единството, което трябва да направим. Аз доколкото разбрах, иска е за нещо съвсем различно. Сега той излага други данни тук. Така е. Нека да чуем съдебното решение. Всички да станат. Влиза почитаемия съдия Иван Сотиров. Съдебно определение. По исковете на Радко Маринов срещу Сашка Маринова съдът намира следното. От фактическа страна страните са съпрузи и щецът се оплаква от изневерие на ответницата, която освен това заради набедяване на различни мъже в изнасилване изтърпяла ефективно наказание, лишаване от свобода. Ответницата оспора иска като неоснователен и недопустим чрез адвокат Рашков. Съдът е сезиран с искане за разкриване на моралния облик на ответницата съпруга относно влезли в сила присъди и за изневяра. Съгласно член 17, във връзка с член 300 от Гражданския процесуален кодекс, само влязлата в сила присъда на наказателния съд е задължителна за Гражданския съд, който разглежда гражданските последици от деянието относно това дали е извършено деянието, неговата противоправност и виновността на дееца. Тоест няма правна възможност присъдите на Маринова да бъдат обявявани или огласявани от съдилищата повторно. По отношение на доказване на изневярата, същата е брачно провинение и би била основание за развод по исков ред, например при изследване въпроса за вината, но е недопустимо предявяването и като самостоятелен установителен иск по смисъла на член 121 от ГПК. Водено от горното, съдът определи. Прекратява производството по делото по заведените две основания за повторно обявяване на присъда и за и на недопустими иск за доказване на изневяра. Закривам съдебното заседание. Отчаян съм. Отчаян съм. Виждате ли, че няма Време е за вторият казус, който днес ще разгледаме. Ищец по него е мъж, който твърди, че бившата му съпруга системно лъже в национален ефир, че е жертва на домашно насилие. Нека посрещнем ищеца Радослав Рачев. Заповядайте. Знам, че бяхте малко изненадан, но така се случи. Да, заповядайте. Настанете се удобно. Ищец Радослав Рачев от град София. Завела иск срещу бившата си съпруга. Ответната страна в спора не се представлява. Не се явява, извинявам се. Представлява се от служебно назначеният адвокат Росен Рашков. Ответник Клавдия Дали. Не се явява. Представлява се от служебен защитник, който спорва иска. Сега, тъй като с адвокат Рашков сме тук в това студио от известно време, няма да му казвам добре дошъл. Аз винаги се радвам да го видя и той да е при нас. Но пък добре дошъл на вас. Кажете, доста сериозни неща прочетох по вашият казус, когато се подготвях, нали, за вашият случай и дело. Всъщност, колко време бяхте съпрузи с Клавдия? Около 2 години. Около 2 години. Имате ли деца? Имаме едно дете от брака.
труден е през 2014. Не, без много подробности. На колко години е? Само на 7, в първи на клас. На 7 години. А защо се разделихте? Причината за разделата е патологична ревност от страна на Клавдия. Ама в какво се проявява тази ревност? Може ли да ни опишете? Какво прави? Ще дам един от случаите. Да. Има случай, в който ме събужда с лакът в ребрата и казва: ама, ти коя сънуваш? Смятам, че... Първо, някои думи не може да ги използваме в национален ефир, но... Имате 18, ще сходите. Да, но благодаря, защото да, разбирам, иначе нямаш да се ориентирам за обидата. Най-малко бих предположила, че с тази обидна дума ви нарича. Да. И защо ви говори в женски род, само да опитам? Не знам. Или тя може би сънува нещо, дали не сънува някакви щуроти и оттам просто да се настройва. Дайте ми още един пример, защото този не ми е достатъчен. Втори пример. Изчезва за седмица, примерно. За седмица изчезва? Те са няколко такива случая. Изчезва, да. Детето аз си го гледам, той е бебенце. И? Не знаете къде е? Не знам. Не ви се обажда? Телефонът е изключен, не се обажда. Да. И кога се появява? Как? В какво състояние? Някаква сутрин се появява, звъни са на звънеца. А. Аз имам и голям син, той погледа и тя е облечена официално. Mm-hmm. Не я познал. Просто и казва, би някаква официална жена звъни. Аз бях сънен още, отварям. О, здравей, Клавдия. И си я прибира. Тя влиза и започва да претърсва жилището. За жена, за пари. Жена. Е, добре, питате ли я къде е била? Или просто няма смисъл? И да питаш, няма смисъл. А само да опитам, възможно ли е тя да е под въздействие на някакви, да кажем, наркотични вещества или други някакви си лекарства, които... След... да водят до подобно... При мен, освен употреба на алкохол... Прекомерна ли казах? При мен, докато сме били заедно, освен употреба на алкохол, да, и прекомерна, по моите стандарти, нямам, нали, аз не съм виждал. Колко изпива? Не случвало се 400 мл мастика. Ага. Само да уточним и да отбележим това, твърдите ли го? Кое? Официално в ефир. Че изпива мастика ли? Да, за... Това за злоупотребата и всичко останало, защото доколкото днешното и настоящото дело е за вреди от клевета, имайте предвид, че това, което навеждате току-що, представлява, по мое мнение, едно позорящо обстоятелство и то изпълнява състав на клеветата, ако не може да го докажете. Можете ли да го докажете? Възможно е да може да го докаже адвокат Рашков. Това нещо е било пред наш свидетел, пред наш приятел, който е бил свидетел на цялата случка, когато бяхме на море през 2015 година. Относно другите вещества, аз съм чел само данни, изнесени в интернет. А в интернет? В интернет къде след предаванията. Тези данни? Коментари от хора след предаванията. Тя участвала в други две предавания. Едното е на Лора Крумова. Има и друго в национален ефир, където се жалва, нали така? Тя се оплаква. Те са повече от две, поне пет. Да отбележим само, че ако не сте проверили това, което сте прочели, ако го навеждате като твърдение, отново изпълнява състава на клеветата. Да, но той не може ли да се позове на това, което е прочел? Ако не го е категорично, категорично не може, ако не го е проверил. Аз практиката на Европейския съд в правата на човека е абсолютно еднозначна. Ако не са проверени тези твърдения, дори и да са чужди, а ги разпространяваш, изпълняваш състав на клеветата и съответно носиш отговорност. За това сме много поискали... благодаря. Вече знам, че като пише, че съм умряла, значи трябва да го докажат. За това сме поискали от съдията да провери тези неща. Добре, само искам да опитам. Тя като се появява, защото тя явно от кога започна да обикаля ефири и да се жалва от теб? От кога? От колко време вече? Така. 2017, значи 5 години. 2017? Да. Вау, доста време. И само да опитам, от какво? Едно нещо ми кажи, после ще продължим, защото трябва и с съдебният процес да започнем. Тя от какво се жалва? В какво те набеждава теб? В България. В едно изречение, моля те, кажи ми. Госпожо Главиш, няма как да го набеди, защото набедяване е когато бъде отправено до орган на властта. Не. Да го оклевети, добре, да го оклевети. Разликата между набедяване и клевета е точно в органа, пред който се извършва. Когато извършва пред орган на власт, който може да повдигне обвинение и да го поддържа, тогава би могло да бъде набедяване. Пред всички останали, включително и публично, може да са само клеветнически твърдения. Тоест да бъде клевета, което е от частен характер, говорим наказателно правния аспект. Слава Богу, че сте тук, иначе наистина не знам докъде ще я докарам. Благодаря за уточнението. Време е за същинският съдебен процес. Всички да станат, влиза почитаемия съдия Иван Сотиров. Здравейте, уважаема публика. За втори път
в днешния епизод. Сядайте. Започваме поредния казус. Ищеце Радослав Рачев против Клавдия Дали. Явявате се лично, ответницата не се явява. Представлява се от адвокат Росен Рашков. Към страните да съде ли ход на делото? Да. Да се даде ход на делото, няма процесуално. Съдът определи дава ход на делото. Господин Рачев, налагат се няколко уточняващи въпроса. Ако оплакването ви е за оклеветяване, ваше оклеветяване от страна на Клавдия в медийното пространство, моля да конкретизирате кога, с какви думи или действия. Какво ви засегна? Аз съдията съм запознат с две нейни телевизионни участия, споменати от госпожа Гладуиш в национални телевизии. Едното е в предаване от 9 юли 2017 година, а другото е предаване от месец ноември 2021 година по нова телевизия. Да, има и още едно през август 2017, пак по нова телевизия. Направи ми впечатление, че вашата бивша съпруга направи едни негативни констатации. Нейни впечатления, че съдилищата не правили разлика между родителски конфликт или семейна свада с домашно насилие, с същинското домашно насилие по смисъла на закона за защита от домашно насилие. За тези двете ли предавания, за които поне аз съм информиран, става дума? Да или да? Да, плюс добре, още няколко неща. Ако е и за неспазване на режима на лични контакти, който имате определен от съд с вашата дъщеря, видях, че имате издаден изпълнителен лист, да, от края на 2021 година. Упражнихте ли го в държавен или в частен съдебен изпълнител? Има ли образувано дело за спазване на режима, за упражняване на режима? Изпълнително дело има образувано през 2017 година, тъй като тя в продължение на година и половина от април месец 2016 до септември 2017 не спазваше режима въобще. Кой, при временните мерки ли имате не, предвид? Вече се беше... Виждам, че сте подавал сигнал до агенция за закриване, ето, до прокуратура, до съд. Имате издадени заповеди за защита, но не спрямо нея, спрямо друго лице. Не спрямо нея, спрямо майка е а това майката, въпросната защита. Разбрах. В момента имате ли висящи съдебни дела с Клавдия Дали? Да. И ако да, с къв предмет? В момента има две дела по ЗЗДН. Добре. Закона за защита домашно насилие. Да. Така. Които са... На какъв етап? Има ли произнасяне? Не. Следващо заседание. Предявате ли парично обезщетение? Има произнасяне. Един път има разгледано в едно заседание. Не е издадена заповед за незабавна защита. Не е издадена заповед за незабавна защита. Нито в моя полза, нито в нея. Няма. Да. Делото е висящо. Тоест има и насрещно от нея. Не дайте да говорите върху мен и двете страни. Предявявате ли парично обезщетение за причинени морални вреди? Имам предвид от това, което преди малко се опитахме да прегледаме като ваше оплакване. Предявявате ли да или не? Аз съм изброил общо 13 различни деяния. Парично обезщетение... Нека проявим по един лев на деяния да предявим. За да има. Така. Сега, адвокат Рашков, опитвахме се да очертаем претенцията на този баща, който всъщност... Искате ли да повторим? От кога не сте се виждал с детето? Детето съм го върнал от лятната почивка на 23 август. На 23 август 21 година. Да. От тогава не сте виждал очите на вашата дъщеря? Реално не съм ги виждал от 15 септември, но следващата дата беше 3 септември, в който по режим трябваше да я взема. Клавдия първо отказа да ми я даде, при което аз просто сигнализирах 112 да изпратят патрул да констатира. 10 минути по-късно промени решението си и дойде. Искам да погледнете надясно. Адвокат Рашков, след направеното уточнение, становище по допустимост и по основателност на исковете. Аз не успях да разбера за какво е иск. Иска е за клевета или иска е за изпълнение на съдебно решение или за определене на отделно на нов режим на лични отношения. Адвокат Рашков, в тази папка, която сега приставът ще ви донесе и нека остане на вашето бюро до края на съдебния процес, до края на целия епизод. Само пояснявам, че в двете предавания, които преди малко цитирах, от 2017 година и от 2021 година, Радослав Рачев е наречен домашен насилник. Най-общо казано в национален ефир. Конкретно той ли е наречен, защото аз от това, което изгледах в видеото, неговото име никъде не се споменава.
Не само, че е наречен такъв, а е включван и по телефона в друга национална телевизия, когато са четени експертизи от делата, които е водил с бившата си съпруга. И втория иск беше за това, че не се спазва режим за лични контакти и че е виждал дъщеря си за последно септември месец 21 година. Становище по допустимост и по основателност на исковете. Значи двата иска не могат да бъдат съединени в това произнесете производство. Се по-отделно. Аз да. Ще преценя дали да ги обединя. Аз се произнасям, считам, че е недопустим втория иск и няма как да бъде съединен в това производство, доколкото първият иск завреди претърпени от наклеветяване твърдяно от ищеца. В тази връзка считам, че първият пък иск за клевета е неоснователен и недоказан, доколкото няма данни в национален ефир да е неговото име конкретно да е споменавано, а клевета не може да има по смисъла на член 47 от наказателния кодекс, който е приложим и за деликта от клевета, когато няма яснота спрямо лицето, към което са отправени, няма яснота дали всъщност става дума за него, а просто се твърди, че е жертва на домашно насилие. Ако после, това се извежда по тълкователен път... С консултациите след мен. Последващият иск за режима. Искът е недопустим. Разбрах. Съответно, ако съдът счете, че той е допустим, той е недоказан и неоснователен. Съдът определи, приема всички представени от господин Рачев писмени доказателства, съдържащи се в папката, която сега е на банката на адвокат Рашков. Какво да направим на госпожа Дали във връзка с това ваше твърдение за медийно опозоряване? Накратко, господин Рачев, много накратко. Справедливо да я накажете. Искам да предявя още един иск. Изключено. Изключено. Не може така да се дописва исковата молба в открито съдебно заседание. Сега ще чуете пледоарията на адвокат Рашков. Уважаеми господин председател на съдебния състав, моля да отхвърлите така предявените искове. Иска за втория иск, всъщност, който ищеца опитва да съединява, е недопустим в това производство да бъде съединяван с иск за вреди. Досежно първия иск, считам, че доколкото доказателствената тежест на ищеца изцяло да докаже обстоятелствата и факти, от които черпи благоприятни последици, именно да докаже фактическия състав на деликта, че има деяние, има вреда претърпяна от него. Аз не разбрах всъщност каква вреда точно е претърпял той. Нищо не сочи по този въпрос. Както и абсолютно недоказана е причинно-следствената връзка между деянието и претърпените вреди. Следва да се посочи, че хипотетично общо посочване, че тя е била жертва на домашно насилие, няма никаква конкретика досежно лицето, към което са отправени и съответно клевета не може да има, когато това може да се извърши само по тълкователен път или догадки. В тази връзка считам, че иска се явява неоснователен и недоказан. Отеглям се да напиша съдебното решение. Всички да станат. Радослав, само да кажа, че адвокат Рашков си е служебен защитник на твоята бивша съпруга и като такъв той, разбира се, и нормално е да се бори всячески срещу твоите аргументи. Естествено. Използвайки инструментите на правото. Това е мое задължение. Точно така. И в крайна сметка от теб пък зависи точно обратното. Сега, разбира се, ти тепърва можеш да продължаваш да се бориш да доказваш своята правота, но така и така си тук и всъщност това се опитваш да направиш. Кажи ми, набеждавала ли ти е Клавдия? Или хай да кажа, наклеветявала ли ти е? Много благодаря. Просто това ще го сънувам днес как клевет. Добре, клеветила ли те е Клавдия? И по какъв начин? В смисъл, освен че тормозиш физически. Какво друго си правил? Кажи ми още две неща. Насилие? Физическо или психическо? Физическо, психическо. В документите, които са в папката, има един документ от кризисен център в Перник, в който се беше настанила незнайно защо. Според мен просто да бъде използван пред бракоразводния състав. Добре. Само може ли да уточним тези наклеветявания, които така ги наричате, те съдържат се в жалби и в сигнали ли само? Защото това, което е обективирано в жалби и сигнали, никога не може да представлява клевета, защото то е част от конституционното право на всяко лице да подава такива. Добре, жалби ли е подавала или ти е клеветяла? Ако просто си е говорила някъде. Дали това е разпространявано публично, т.е. оповестявано това обстоятелство? Тогава може да говорим за такова нещо. В национален ефир говорила ли е? В национален ефир
Говорила ли е по отношение на жалби, които е пускала? Или двете неща като не са конкретно да е споменавала вашето име? Защото така просто да говоря, аз съм жертва на домашно насилие и хората да извеждат името? Тълкуване, да извеждат, че става дума конкретно за конкретно лице, ако няма такъв момент, не може да има клевета. Трябва да има ясно посочване на времевите разбрахме граници. Го, кога да. Е слушам. И кое е лицето? Ще свърши деня. В двете предавания, в едното бях включен по телефона. Очевидно става дума за мен. Да, ама вашето име посочено ли беше? Тоест по телефона или просто говориха за вас по телефона? Не сте ли гледали предаването? Не съм. Еми там отдолу пише Радослав, съпруг на Клавдия или бивш, какъвто е било по него време. Добре, значи психически, физически тормоз, какво друго те е наблюдавало? В изнасилване. За изнасилване? Да. А само да опитам, удрял ли си я? Не. Не? Изнасилвал ли си я? Не. Психически тормозил ли си я? Не. А тя застрашава ли по някакъв начин живота на детето ви? Според мен, да. Как? Най-малкото, което е пети месец, не се вижда детето с баща си. Добре. И на 3 септември, какво застрашава детето? На 3 септември това, но все я пак извади от движещ се автомобил. Всъщност това е темата. Клавдия извади на 3 септември 2021 година от движещ се нека автомобил. Нека да не споменаваме обаче името на детето, моля. Да, разбирам. Дъщеряви, изважда дъщеряви от движещ се автомобил. Ти къде си в този момент? Ти ли караше колата? Не, сегашната ми жена. Аз имам семейство от 5 години. Да. И това е добре, че шофираше тя. Аз бях издърпан от Клавдия отстрани с скъсана тениска. Може добре, да уточним за домашното насилие само нещо? Да. Това е много важен момент, защото е много такава актуална тема. Домашно насилие, нали сте неясно, че не става дума и не е възможно само да бъде физическо или психическо, то може да бъде емоционално, може да бъде икономическо. Всеки акт, който се упражнява като натиск върху другата личност, психическ, върху психиката или върху физиката му, представлява такъв факт и то не е необходимо дори да сте женени. И в тази връзка... Тук говорим добре. За съвсем друго, нали? Да, аз разбирам, понеже... Не става просто дали е давал 5 лева или не е давал 5 лева. Питате и... дали е бил, нали, оттам да извличат хората. Само да опитам, с какво се занимава Клавдия? Работя в административен съд и доколкото ми е известно е съдебен помощник. Каква е работата на съдебния помощник? Съдебният помощник всъщност помага в изготвянето. Изготвя проектоактове на съдиите и участва в... Тоест тя не ги решава, защото тя изготвя проектоактове. Помага, да кажем, в работата, подпомага дадения съдия. Имате още една минута да гласувате на страница на Съдебен спор във Фейсбук. Може да подкрепите една от страните по делото и щецът Радослав Рачев или бившата му съпруга Клавдия Дали, която е ответник. А ако искате да разгледаме вашият казус, потърсете ни по някои следните начини на телефон 0886363444 на адрес град София 1592, булевар Христофор Кумф, номер 41, нова телевизия за Съдебен спор, както и на имейл spormemuscula@ntv.bg. Задължително обаче посочвайте телефон за обратна връзка. Прекъсваме за малко, след което ще видим моралния вод и съдебното решение. Но не пропускайте и утрешното ни издание. Ще гледаме любовно дело. Смятате, че не е способен да се грижи за себе си, камо ли за семейство. Да. Но ако ви направи дядо... Опаздал ме Бог от тази работа. Няма как да стане. Ето ни отново след рекламите. Днес разглеждаме епизод на Съдебен спор, който условно сме нарекли истината е друга. Ищец по второто ни дело за деня е Радослав Рачев. Ответницата Клавдия Дали се представлява от служебно назначен адвокат Росен Рашко. А сега е време да чуем съдебното решение. Всички да станат, влиза почитаемия съдия Иван Сотиров. Съдебно решение. По исковете на Радослав Рачев против Клавдия Дали, съдът намира следното от фактическа и правна страна. Страните са бивши съпрузи с 7-годишна дъщеря и ищецът се оплаква от медийното му опозоряване като домашен насилник. Ответната страна се представлява от адвокат Рашков, който спори иска като неоснователен и недоказан. За да се произнесе, съдът взе предвид изявленията на страните, както и непреодоляната презумпция, че виновността на ответницата се предполага до доказване на противното. Воденото изложеното и на основание член 45, алинея 2 от Закона за задълженията и договорите, съдът реши. Осъжда Клавдия Дали да заплати на Радослав Рачев обезщетение в размер на общо 2 лева за причинени нравствени вреди от оклеветяване в телевизионно предаване от месец юли 2017 година в размер на 1 лев и месец ноември 2021 година в размер на 1 лев. Закривам съдебното заседание. Благодаря ви, че дойдохте. Пожелавам ви успех. Тук не става просто 2 лева.
Радвам се, че имате ново семейство. Успех в решаването на казуса с вашата дъщеря обща с Клавдия. Благодаря. Адвокат Рашков? До скоро. Така приключва днешното издание на Съдебен спор. Бъдете с нас и утре от 11 часа. Ще разгледаме иск на мъж срещу бащата на бившата му приятелка, който ги е разделил. Останете с програмата на Нова телевизия.